Снимай видео! Снимам видео, брат. Аз съм магиосникът на гората. Ама идвам и аз. Аз съм магиосникът на гората. Аз съм магиосникът на гората. Хора, чакайте да се включи в кадър. Значи в момента... нещо забързахме! Майко, забързахме нещо, Не знам кой ме притеснява. Смети са! Начинът, по който да си много риба дебел. Не знам, тук. Не казвате, че сме в Кюстендил, локи сме в амазонската джунгла. Да, браво. Нищо. Ами хора, значи ще се включим, ако оцелеем, така че ни пожелайте късмет. Какво е това? Носят ни черешите тук, турбите. Нищо никой не може. Ани! Там просто си да кадите. Тук кръсти ги бяха черешите. Ето как се отвърна. Ани. Ани, Сияна и бабата. Сваля да ме най-добрите домати. Ники, покажи мускула. Абе, стига пъти. Накъде ми е колата? Аре, опит 2. Засилва. За мускулно набиране. Мускулно лице. Ще път. Да го гледам, да ми. Значи, гайс, искам само да кажа, Кюстендил е втория ни дом. По-добро от Калея, брат. По-добро от Калея. Могива. Това е на Лара. Значи, Ларче, ако гледаш това видео, имаш най-готината баба, братле. Страхотна баба. Топ баба. Топ баба. Кой ги мама разплати.